Здравейте на всички! В това видео ще покажа как се прави регистрация в проекта на Доюнов. След като вече сте взели линка от своя спонсор, това, което е необходимо, е да въведем тук нашият имейл адрес. Важно е да се спомене също така, че до 7 дни след регистрацията е хубаво да сме закупили своите акции, тъй като ни се дава бонус от 5% акции, т.е. след тези 7 дни няма да можем да вземем бонуса от 5%. Така че съветвам ви да се регистрирате вече когато сте готови да закупувате акции. След като сме въвели нашия имейл адрес, натискаме на бутона Sign Up. Добре, от тук натам да активираме нашият акаунт. Това ще стане като отидем на нашия имейл адрес. Ако не сме получили имейл до 10 минути, можем да натиснем ето тук. Окей, виждаме, че нашият имейл вече е пристигнал. Отнема горе-долу около 2-3 минути. Това е имейлът. След като го отворим, натискаме на бутонът ето тук. Activate your account. Можем да затворим нашият имейл адрес. И тук си попълваме данните. Ще ги попълна ръчно. Тук въвеждаме нашата фамилия, телефонният ни номер. Избираме първо държавата, в която се намираме. Тук избирате отново държавата, в която живеете. Отново държавата виждаме. България избирам. И тук си въвеждаме паролата. Съветвам ви да си въведете парола с цифри, букви и всякакви символи. Нека да бъде сложна. Така, тук потвърждаваме, че искаме да получаваме имейл и SMS нотификации. Съгласяваме се с всичките тикчета и даваме на Save. След това трябва да потвърдим нашият телефонен номер. Ето виждаме тук Confirm your phone number and the company special offer will become available for you. И специалната оферта на компанията ще бъде достъпна за нас. Ето. След това просто даваме на Send SMS. И очакваме да получим SMS-ът всеки момент. Предполагам, чухте този звук. SMS-ът пристигна доста бързо. И въвеждаме. И тук трябва да въведем данните за договора, с който закупуваме акции. След като тук виждате моето име, фамилията, моето име и тук въвеждаме през името. Така, това е нашия договор. Ето можем да го преведем. Това е договор между компанията, между инвеститора и компанията. Ето, превеждам го и на български. Подписването на споразумението прави допълнителни части от личния акаунт, необходими за по-нататъчна работа. Моля, прочетете споразумението внимателно преди да го подпишете. Ето го, може да си го прочетете внимателно. Така. Тук са условията на вашия договор. След като го прочетете напълно, аз вече съм го направил. Ето виждате. Това, което трябва да направим е първо да го изтеглим. Ето. Да си го имаме. Разбира се. И тук даваме на прочето внимателно. И даваме на знак. Така. Тук си въвеждаме нашето име. Име на английски. Пак същото. Фамилия. Тук пак фамилия. В случай в двете полета пишем едно и също. Тук през име. Дата държава, в която сме родени. В случая пише България. Дата на раждане. Така, месеца избираме. И тук избираме годината. Избираме мъж или жена. Избирам, че съм мъж. Мъж съм, да. Така, типа на документ. Тук сега
трябва да изберем типа документ, който да верифицираме. В случай избирате ID, т.е. избирате лична карта. Тук избираме лична карта. Взимаме си личната карта, за да можем да потвърдим, да вземем нашия документ. Серийният номер на документа. Естествено тези неща ще ги закрия в клипа, за да не се злоупотребява с тях. Така, тук си въвеждате серийният номер на личната карта, номерът на вашата лична карта. Така, това е дата на издаване. Да, точно така, иска да съм сигурен. Нека да проверим документа кога е издаден. Първи, така, първи месец, 6 2016. И предполагам, това не знам точно къде е, издаден от... Тук го изписваме на латиница и даваме на продължи. След това избираме нашата държава, регион, както сме по лична карта. Така, City Town. Така. Locality name. Да видим какво имат предвид под локалите. Имаме местоположението. Предполагам, че градът имат в предвид. Улица, стрит, булевард. Нека да видим как се води. По-скоро се води жилищен квартал, но нека да видим как се превежда на магистрала, паркинг, жилищен квартал. Точно така. Въвеждаме си тук нашият адрес, както сме по лична карта. Ето тук. Тези неща, пак казвам, ще ги закрия. Надявам се ме разбирате. От съображение за сигурност. Гражданство. Тук избираме България. Държава на пребиваване. Пак България. Умишлено ги обърнах на български, тъй като някои от нещата не съм сигурен просто как се превеждат от английски на български. Исках да съм сигурен, че нещата ги въвеждаме както са. Добре. Искат къща. В случая той е блок. Мисля, че ме разбраха. Така, тук избираме ID и след това си качваме нашата лична карта. Много важно тук да спомена, че трябва да потвърдим с нашата лична карта, да верифицираме. Първо качваме личната карта отпред и след това качваме личната карта отзад. Ето, качваме отпред и след това натискаме на Download. След това качваме и отзад. Ето. Пак даваме на Download. Ето ги, двата са качени. След това, което трябва да направим е да качим още един документ. Нека да обърнем само, че на английски, тъй като не съм сигурен, че тук. Така. Съгласен се, потвърждавам и подписвам промяната на личните данни в инвестиционния договор. Тук даваме на тикче. Също така трябва да качим още един документ за потвърждаване на адрес. Така. Потвърждаване на адреса, друг документ даваме. Ето. И след това избираме, ето тук кликаме и качваме за адрес гърбът на личната карта. Много важно. Ето пак показваме. Потвърждаване на адрес, друг документ и качваме личната карта отзад, за да потвърдим и адреса и пак даваме ето тук на изтегли или на Download. Това е. След това натискаме на тикчето, ако все още не сме, и натискаме на нормално, на Sign and Submit the Data, да изпратим данните. Ето, виждаме, всичко е готово.
така и просто изчакваме потвърждението. Това е всичко за сега от това видео. Виждаме, че изчакват документите да бъдат одобрени от администраторския екип. По принцип тези верификации стават доста бързо, до 1-2 часа, че дори по-малко трябва вече да сме верифицирани. Регистрацията ни е готова. Това е всичко от това видео. Очаквайте следващото видео, в което ще покажем как да захраним акаунта си, за да закупим акции от проекта Доюнов. Пожелавам успех на всички и ще ви видя в следващото видео.